Hi, I'm Julian Bakash, CEO of ChairPro. Our mission is to improve your workday by finding you the perfect ergonomic chair. Feeling overwhelmed by too many office chairs to choose from? Don't worry. Today we're going to walk through our 8 favorite ergonomic chairs under 1,000 leva so that no matter what your budget, you can find a great office chair to sit on. Това е стартово ниво ергономичен стол. Бюджетен вариант с цена под 600 лева. Модела разполага с базови ергономични настройки, които го правят изключително гъвкав за вашето работно ежедневие. Като визия стола е много приятен, минималистичен, с заоблени форми. Механизмът е много добре интегриран, така че не се виждат някакви винтове и евентуално бутони за настройки, много добре интегриран в стола. Откъм здравина, модела, освен че е обезпечен с 3 години гаранция, той е тестван и покрива нормите за работа на ергономичен стол на Европейския съюз. Това е сертификат EN 1335. Всичките модели, които ще ви покажем, покриват тези изисквания. Вторият модел, който днес ще ви демонстрирам, е модела 1000W. Моделът е типичен представител на серия 1000. Какво прави този стол уникален и по-добър като усещане от модела 1000H? На първо място, това е усещането, което придобивате, сядайки на седалката, опирайки се на облегалката, усещате се много по-леко. Това е поради факта, че седалката е с двоен слой полиуретан, т.е. тя се усеща много по-мека. Освен това, мрежата на гърба и самата форма на гърба е така направена, че има по-добре изразена опора за кръста и самата мрежа е по-гъвкава. Т.е. цялостно усещате една лекота в сравнение с другия модел. Разлика тук спрямо модела 1000H от същата серия 1000 е това, че облегалката за глава е опционална. Когато я изберете да я има стола, тя не може да се регулира във височина. Моделът Nexus е един от най-новите модели в нашата колекция. Какво е характерно за модела Nexus? Той притежава всички настройки, които притежава и серия 1000. Така също регулиране височината на облегалката за глава, но освен височината, за разлика от серия 1000, този модел позволява да се регулира и ъгъла на облегалката, т.е. тя може да заеме по-голяма дълбочина. Препоръчваме модела, когато е с облегалка за глава, за хора с ръст до към 1,80-1,82 см. Моделът с какво се различава от серия 1000? На първо място дизайна. Тук определено голямо внимание е отделено стола да изглежда много по-красив и модерен от предишните варианти. В този смисъл седалката има специална форма с предната част скосена напред. Облегалката е най-характерното за модела. Тя има един лъскав елемент, който наподобява метал и който стои много красиво, когато стола е гледан отзад. С какво столът 1000HL е един от нашите любими модели в диапазон между 600 и 800 лева. Този модел е уникален със своята адаптивност. Подходящ е за хора с ръст от около 160 см до около 210 см. Механизма на този стол е много по-различен, отколкото на останалите модели от серия 1000 и дори от серия Nexus. Механизма, освен настройка на съпротивлението, която е много прецизна спрямо вашето тегло и височина, освен дълбочина настройка на седалката и регулиране, заключване в различни положения, позволява и наклон напред. А това, което в допълнение прави стола подходящ за високи хора, е, освен че седалката е много просторна и широка, облегалката се регулира в височина. И отново това, което прави този стол уникален, е това, че е подходящ за хора с висок ръст, с по-широки хора. Освен това, седалката, тъй като е много добре подплатена, с така умерен полиуретан като твърдост, тя се чувства изключително мека в сравнение с, например, модела 1000H. Моделът ZEAL е един от последните модели, един от най-новите модели в нашия асортимент. Той е част от колекцията Optima, която е ориентирана към дизайн и високо качество на материалите. Моделът ZEAL е направен от дизайнера Питър Хорн
в стил Баухаус, което е изчистен, минималистичен стил. Моделът лесно се вписва със своята визия и компактен дизайн, както в офис среда в къщи, така и в корпоративната офис среда. Като усещане в областта на ломбалната опора, той се усеща по-мек от модела Nexus, а пък се усеща по-осезаема опората за кръста спрямо модела 1000W, например. Друго характерно за модела е подвижността на облегалката. Тя дава възможност човек да се движи, има специална гъвкавост в основата при захващането. Това е като мярка против това човек да се застоява в едно и също положение през целия ден. Облегалката позволява човек да се движи докато седи. Моделът Leggero е един от най-новите модели в нашата колекция. Той е от серията Optima, дизайнерски модели, изработени от дизайнери с минималистичен вид и характерни черти в дизайна. Характерното в този модел са едни мембрани, които са интегрирани в седалката и облегалката. Седалката е мултислойна, като освен стандартните слоеве полиуретан, тя съдържа и мембрана, чието предназначение е да разпределя равномерно теглото при седене. Облегалката също така, макар че се вижда солидна и изцяло тапицирана, тя също е изработена от материали, които дишат. Мрежата е 3D мрежа, която позволява циркулиране на въздуха, минаване на въздух през нея. Интересното е, че в сърцевината на тази облегалка е друга мембрана, която има формата на пчелна пита, позволява циркулацията на въздух, но освен това има и повишена мекота, така че когато човек се движи гърба си или кръста си на стола, облегалката заема формата на гръбначния стълб и буквално като вълна се разлива по гръбнака. Изключително красив, компактен модел и подходящ за дълго седене от серията Optima. Серения е създаден от един известен дизайнер Ив Бехар, който се е постарал наистина да създаде шедьовър с този модел. Както и останалите представители на серията Optima, гаранцията е 7 години, а материалите, от които столът е изработен, са от много висок клас. Това, което е характерно за този модел, който е в бюджет под 1000 лева или съвсем малко надвишава този бюджет от 1000 лева, той притежава множество адаптивни функции, като функциите, които са интегрирани в него, не се виждат с просто око. Това означава, че механизма на стола е много добре интегриран в дизайна на модела. Много интересно при модела е това, че облегалката е тапицирана с 3D плетена мрежа, което се среща много рядко и дава един много специален акцент в дизайна на този стол. Моделът Ergo Pro Lite е един от последните модели в нашата колекция Ergo Pro. Моделите Ergo Pro са в ценови диапазон над 1000 лева, но това е опцията Lite, което означава, че модела е в по-бюджетен ценови диапазон. Той разполага с необходимите настройки, които имат и моделите от по-висок клас. Моделът е подходящ и адаптивен за хора с много голям диапазон на ръста и теглото. Има 150 кг товароносимост. Подходящ е за ръст от около 1,60 до към 2,10. Има много добре изразена опора за кръста, която отново, както при другите модели, е гъвкава, но тук забележителното при този модел е, че твърдостта на облегалката за кръста, на опората за кръста, може да се регулира в 3 позиции. Облегалката за главата е друго забележително приспособление в този модел, защото за разлика от всички останали модели от серията Ergo Pro, тази облегалка се регулира в 4 правления. И така, приятели, запознахме ви с любимите ни ергономични столове в бюджет до 1000 лева. Както видяхте, имаме подходящ модел за всеки един от вас. За да научите повече или директно да си ги поръчате, отидете на сайта ни chairpro.bg. А вие какво мислите за тези модели? Оставете вашите коментари по-долу. Абонирайте се за канала ни, за да получавате актуална информация от света на ергономията и за нашите най-нови модели столове.